доктор Александър Симичев от Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, доктор Симичев. Здравейте и на вас и на вашите зрители. Ще ви помоля, преди да влезем в чисто политическите въпроси, да минем през здравната тематика. В Здравей България вчера всъщност се отрази от нашите колеги един сигнал на пациентка, която твърди, че има фиктивна операция в Бургас, направена в кавички, защото казваме фиктивна, в частна болница. Днес коментари направиха в студиото на Здравей България и бившият министър на здравеопазването доктор Мими Виткова, заедно с доцент Спас Пасков, бивш шеф на Пирогов. Къде е проблема в едни такива случаи и защо стигаме до такива епизодични ситуации, в които медиите да разказват за фиктивни дейности в болнични и лечебни заведения? Да. Къде е проблема? Проблемът е в това, че нямаме пряката обратна връзка, каквато вече започваме да имаме с Националната здравна информационна система. Защото NZIS с приложението, което всеки един от нас може да има на собствения си телефон, ще показва за всеки един от нас дали сме хоспитализирани, дали правим консултация, дали ни се предписва рецепта. И това ще е ясно за всеки един от нас. Т.е. ние ще имаме директната обратна връзка, ние самите да може да контролираме системата. И когато видим, че някой злоупотребява с нашите данни, всъщност това да стане веднага ясно и да може да се вземе отношение. Т.е. това е нещо, което в най-скоро време вече не може да става, тъй като NZIS работи пълноценно и всеки един от нас, който иска да си свали приложението, наречено Моето здраве, може да го направи на собствения телефон и с това да има обратна връзка всеки път, когато нещо се случва през официалният канал на здравната система. Има ли тук някаква функция и НЗОК, здравната каса, защото все се въртим около НЗОК, все пак оттам преминават средствата, които се отпускат на лечебните заведения. Говорим постоянно за клинични пътеки, за промяна в това финансиране на болниците. Точно така е, но имайте предвид, че НЗОК е сключил договори с една значителна част от над 340-350 болници в България. Тоест във всеки един момент се хоспитализират множество пациенти. Поради тази причина не може в реално време да се случва този контрол. Той може да съществува било то след сигнал, какъвто е този случай, така и рутинно да се прави, избирателно или поголовно, но той трябва да бъде съобразен с ресурсните възможности на касата. Едно от големите предимства на една каса, т.е. това, което някои казват липса на конкуренция. Всъщност предимството е, че тя има доста ниски административни разходи. Парите, които се използват за контрол, са много точно фокусирани. В случай, когато има такива сигнали, те да бъдат максимално бързо проверени. Но когато всеки един от нас може да контролира какво се случва с парите, които ние всеки един от нас отделя, това е най-ефективният възможен контрол и той не може да бъде заменен от никаква друга административна структура. Всеки един от нас да може да контролира какво се случва с нашите пари. Очевидно контрола е проблема и пробойната, която ни вкарва в тази пропаст и в тези епизодични, пак казвам, ситуации, които стигат до нас медиите, ние ги отразяваме като сигнали от пациенти. Този контрол и всъщност това проследяване, което да има всеки един пациент дори за себе си, за манипулациите, през които му се правят, назначават в едно или друго болнично заведение. Как трябва да се създаде тази информационна система? Къде е тя? Защо я няма още? Има ли я? Тя вече я има. Едно от нещата, което беше едно от успешните проекти, които направих до сегашното ръководство на НЗОК, беше нещо, което се нарича превантивен контрол. Както в медицината, превенцията и профилактиката е по-важно от това да лекуваме след като нещо се е случило. Превантивният контрол значи още на ниво въвеждане на данни в системата, да е ясно, когато данните са въведени по неподходящ начин или на базата на неподходящо ЕГН или подобно нещо, самата система да казва данните не са точни или нямате право да направите това, за да не се стига до подобни такива фалшификации или неточни въвеждания на данни. Защото част от проблемите са от умишлени нарушения,
някои от които трябва да бъдат криминализирани, а другите обаче са от случайно сбъркване на, или натискане на, на някой клавиш. Това, което прави превантивният контрол, който Станимир Михайлов и неговият екип въведаха, е използвайки тази система да може да се прави така, щото случайните грешки да бъдат премахнати и тогава остават единствено и само умишлените, а срещу тях имаме правозащитни органи, които заедно с съдебната система трябва да си влязат в ролята. Може ли как един пациент в момента да провери какви манипулации са му разписани там в тази електронна платформа от едно болнично заведение, може, за да прецени какво всъщност той на практика наистина е получил? Дали е това, което е разписано? Как? Всеки един от нас има правото и възможността да се, да си регистрира електронно приложение на нашите телефони. Казва се Е-здраве или електронно здраве. Достъпно е за всички варианти и модели на телефони. Когато то се свали на нашия телефон, то се активизира. Активизира се през няколко начина. Един от тях е с квалифициран електронен подпис. Другият вариант е, когато се мине през подразделенията на Националната здравноосигурителна каса или на други подразделения, районните здравни инспекции. Когато се активизира това предложение, в него имаме всички изписани за нас рецепти, всички прегледи и направления, които са направени за нас, всички хоспитализации, които правиме, всички кръводарявания, всички медицински изследвания, т.е. лабораторни изследвания, които се правят. Изкушен съм да отворя моето приложение и да ви покажа как това важи и за мен. Ще ви поканя специално в предаването, заедно с други ваши колеги от парламента, и може би не трябват и специалисти. Очевидно, не се комуникира достатъчно добре това приложение. Точно трябва така да се говори много, за да бъдат наясно гражданите как могат да следят сами всичко това, което ги касае от гледна точка на лечение, рецепти, което изброихте, и да видим как работи. Наистина ще бъде интересно. В момента обаче, ако покажете телефон, но опасявам се, че няма да можем нищо да покажем разбираемо на зрителите. Сега, споменахте Станимир Михайлов. Каква беше тази сага в Народното събрание преди ден и половина с неговата оставка, оттеглена оставка? В крайна сметка парламентът реши да го освободи като управител на НЗОК. Ако теглим чертата, защото нямаме време да влизаме в детайлите, какво беше цялото това чудо? Това беше поредната стъпка от пълноценното овладяване от една група политически сили на цялото здравеопазване, включително законодателната власт, където председател на здравната комисия е човек от въпросната политическа сила, от министерството, където практически замминистрите и министъра са от тази политическа сила, и касата, където имахме двупартиен модел на взаимен контрол, от който се премахна едната част, която можеше да контролира или да осветлява другата част. Както знаете, и председателя и зам-председателя бяха назначени от съответно две различни политически сили. Те подадоха оставки, след като стана ясно, че има съмнения по отношение на кандидатурата на всеки един от тях. Ние, ако помните, бяхме направили един меморандум, в който се изискваше, когато има съмнение от едната или от другата страна, да има право на вето. Това се изразяваше в възможността всеки един от тях да подаде оставка, за да може да бъдат сменени. Само че зам-председателят си изтегли оставката ден преди това. Председателя на парламента вкара точка извънредна, без да е съобразена нито с съвета на парламента, нито с някои от парламентарните групи. Добре. И започна да се гласува. Професор Костадин Ангелов пък е заподозрял натиск срещу Михайлов и заяви, че ГЕРБ ще подадат сигнал за разследване по случая. Станимир Михайлов беше допуснат в зала и беше супер просто той да му бъде позволено да каже има ли натиск срещу него или не. Само че това пак отново не беше направено. Той беше допуснат в зала. Той май не е говорил изобщо, не беше. Точно така. Не беше допуснат да говори изобщо, така че подобни внушения не бива да се правят, когато фактите говорят в противоположна посока. Доктор Симечев, на финал сме на нашия разговор, нямаме особено време. Моля ви с едно максимум две изречения, коментирайте това, което се вихри в момента като сюжетна линия в служебния кабинет. Иска Главчев да направи две рокади, президента не подписва указ, минаха разговорите днес, без резултат. Главчев каза диалог има, но няма новина. Какво следва? Каква е вашата прогноза?
И всъщност, имате ли самокритика към вас в групата по отношение на конституционните промени, защото опозицията всъщност ви атакува по тази линия, че ако не са били вашите конституционни промени, касаещи служебния кабинет, а на практика е нямало да бъдем в такава ситуация? Ами, нека си замислим малко дали това е така. Аз ще говоря с факти. Факт ли е, че служебното правителство в момента ще бъде под парламентарен контрол? Факт е. Факт ли е, че дори и да излеземе в ваканция, пак ще има възможността да се свикат заседания на парламента, ако има необходимост? Факт е. Парламента работи и продължава да работи. Всеки един от нас може да прави парламентарен контрол по всяко едно време на всеки един от министрите. Това е промяната на Конституцията, която беше на практика на базата на това, което се случи в предходните служебни правителства, които в последните няколко години управляваха в по-голяма степен от времето и подписваха договори с 13-годишен хоризонт, без да имат право на това. В момента това не може да се случи, тъй като има работещ парламент, независимо дали се събираме на парламентарни заседания или не, ние работим и може да бъде свикани във всеки един момент. Благодаря ви, господин Симидчиев, за този разговор. Ще ви очакваме в студиото. Доктор Александър Симидчиев, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България, по много от темите през последните дни, които се оказаха на дневен ред. А сега новини.